госпожа Бойка Савова. Да. Здравейте. Жор Игнатов се казвам от Съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза вашият съсед Петър Григоров. О, Боже, дай ми сили. Може ли като за начало аз да ви дам сили? Господин Григоров твърди, че през последните 4 години ви е дал голяма сума пари на заем, която заедно с лихвите оценява на 77 000 лева. Той ми ги дава и така, той ми беше приятел. Вие сте омъжена жена. Какъв приятел? Интимен приятел или? И той е омъжен. Вие сте омъжен, а той е женен. Душа да кажем, да се разбереме как и по на колко пъти ще ги връщат. Госпожа Савова каза, че сте ги дали безвъзмезно. Боби, айде да разнесиме въпроса като хората. Айде, еми казваме. Какво? Еми да. Еми ето казваме. Той казва, че вие ги смесвате нещата. Едните са били подарък, другите са били на заем. Тъй като също така вие сте го превъзтявали по думите му, искали сте да ви прави масаж. Боже, как така съм го превъзтявала? Обяснете как се случва. Превъзтяването, искането за правене на масаж. За оправяне на крака и на кръста, за това нещо. Къде се е случвал масажа? Еми тя да каже къде. Вие кажете. Еми при мен. Къде е това при вас? В неговата работа? Неговата работа, защо там не трябва. Ма не трябва ли клиента да си плати за масажа? В случай масажиста си е плащал. Обърках се. Госпожо Савова, имате ли неуредени сметки с господин Григоров? Той просто си ми ги даваше така парите. Колко време продължи издържането? Не помня. По неговите думи 4 години. Не сигурно толкова да е било, да. Та ми дава пари, после си ги иска. Иска си ги. Да, и пише ликви. Той прави с всички жени така. Не, само с мен. Много ли има? Изнудва ги така по този начин. Много жени ли върти? Не знам колко, са 3-4 някъде. Той е мъж на години. Да. Смогва ли физически да се справя с всичките жени? Сигурно. Е, вие сте една от жените, затова вас питам. Сигурно смогва. Да. Вярно ли, че преди броени дни ви е казал в очите, че се държите като кръчмарска котка? За първи път чух подобно сравнение. Какво е имал предвид, че сте се умилквали, увъртали сте се около мъже, за да ви черпят цигари, ракия? От него всичко очаквам да кажа. Нали ви го е казал? Защо я сравнихте с кръчмарска котка? Бива ли така? Подхожда ли на един мъж? Еми, защото бяхме в заведението и котето си върви, ние си седиме. Заведение, пък после, нали, еди какво си, еди що си. Аз не бях те поканил. Е, слушай какво. Представи вече, и ако ще и по телевизията ме дават семията си. Ама не, бе, представи вече, си излагаш. Вашия съпруг знае ли за връзката ви? А вашата жена? Знае. Имат ли нещо против? Не. Много са широко скроени, освободени, разкрепостени. Чувствам се консервативен и изостанал пред вас. Само да притеснява финансите. Никакви други спорове нямаме. Финансите дадени взаем само че. Не други. Ох, дай ми сили, господи. Хайде вече приключваме. Госпожа Савова казва, че това не е заем. Вие сте си платили за удоволствието, господин Григоров. То пише кои са в заем, кои са всичко. При нея има същите документи, ето ги. Ема вие сте ги писали, всичко може да си напишете. Да, не, чрез съда там, чрез нотариална, да, такова там. Не, чрез нотариална заверка, но са дадени 20-дневни услуги. Ето ги при тебе ги има. Някога работили ли сте? Ама аз не съм писал, това е ти. От кога не работите, госпожо Савова? Скоро. Колко скоро? Има ли значение колко скоро? Да, искам да разбера дали само разчитате така на подкрепата финансово от страна на мъже. Аз имам откъде, имам си дъщеря, имам си всичко, където... Господин Григоров казва, че сте го въвели в заблуда. Казвали сте, че имате дъщеря в Дубай, която когато дойде, ще уреди финансовите отношения с него. И тук пише така. Вие се чухте с дъщеря и тя какво ви каза? Каза ми, че... Ходи с мене, пък си иска парите, нали? Какво е това нещо? Ми прави. А ние с нея сме яли и пили, а пък тя да ни плаща сметките. Само че аз не държа... Кой искате да ви плати за кефа? Никакъв кеф. Да. Кефа никой не го търси. Точно. Не търсиме парите в заем, които са дадени. А, така. Да. Но дъщеря е информирана грешно, че парите, които са взели в заем, трябва да се върнат. А което излизаме на... Добре, ресторан, като теглите чертата, може ли да кажете колко сте си платили за удоволствието и колко сте дали на заем? Мето то пише, има справка за всеки... Моля ви, не ме превръщайте в данъчен, няма да ви правя ревизия. Всичките, започнах вече да пелтеча от вас. Всичките са 77 000 лева. Сте дали на заем, стойките. С лихвите, така. А за удоволствие колко пари дадохте? Нямаме такава уговорка. Значи удоволствието не се плаща, нали? Ама не, имаме ли писмена уговорка или можеш ли да кажеш... Такъв договор до сега не бях виждал сключен. Ясно съм сключил, пътя как го модифицира. Госпожо Савова, господин Григоров има и едно много сериозно обвинение към вас. Казва, че сте накарали ваша роднина да запали колата му. Вие не ме изчакахте да довърши изречението, явно тази версия сте чували.
след което от колата да пламне и къщата му и по този начин да изгори документите. Не знам какво ще ми кажете, няма такова нещо. Този мой комшия си беше най-добре с къла и той с него си имаше неприятности, може би от тази гледна точка. Как решихте, че именно тази симпатична червенокоса дама срещу мен е в основата на палежа на колата ви? Момчето живее в моя двор за това. Въпросът ми е на мен е друг. Въпросът ми е за моето време, когато сме с нея, бил ли сама с друга, а през това време дали е била тя с други. Мен това ме интересува. Боже, какъв му е проблема на човека? Ревност се нарича този проблем. Ревност. Пари тук търси. Уговорката ни е никой повече да не се вижда. А, моля ти се. Значи да си бъдете верни. И тя не е спазила уговорката. Ето го факта. Болезна ревност се казва това. А от съпруга и не сте ревнували, нали, господин Григоров? Със съпруга не се брои за ревност. Тя ми го приписа, че и с него си седим. Ето нарочно. Ето, аз никога не съм седял. Свободното си време са баджанаци. Да. Ама не съм седял никога с мъжа и на маса. Никога. Да, ти ще ми кажеш, у нас идваш. Идваше. И си пиеш ракията с него. Слагали ли сте му рога? На кой? На господин Григоров. Това му тежи. На такива неща не отговарям. Откъде на къде? Той дали ми имаш? Държи ви сметка. Казва, че сте нарушили споразумението, да не си изневерявате. Споразумение, не сметка. Все едно съм съпруга. Имаме споразумение, никой на другого да не правиш. Нема. Ти, той го е научил на стихотворение, на без. Да. Няма запетайки при него. Познавате ги? Познавам го това момче. А това момиче познавате ли го? Цяло банки ме познава и всички села. Той беше носи му се славата на Дон Жуан. Като такъв ли го познавате? Не. Като такъв, да. Той беше шофьор на линейката. Не. Продължавате ли да го харесвате? Не. Кога го разлюбихте? Ох, не. Ми задавайте глупи въпроси. Стига вече, прекъсвам. Кажете нещо умно тогава. Явно аз изпростявам. Кажете нещо умно.